Подновявам чрез вас поканата си към организацията на хората с увреждания да продължим диалога. За утре в 15 часа имаме вече договорена среща в Министерството на труда и социалната политика, където ще се радвам да чуя предложенията на организацията на хората с увреждания за необходимите промени в медицинската експертиза, защото всички сме съгласни, че такива промени са необходими. Още веднъж декларирам, че целта на промените, които правителството предложи, не е да ограничи, да намали средствата, които се насочват за подкрепа на хората с увреждания, а по-скоро да постигне по-справедливото им разпределение, насочването им преди всичко към тези, които основно се нуждаят към тях, да се ограничат злоупотребите, които всички са съгласни, че съществуват в системата на експертизата, и съответно да се търсят възможности за допълнителна подкрепа на хората с увреждания. От обсъждането на концепцията за експертиза на работоспособността, за въвеждане на практика на отделна експертиза на работоспособността, което се проведе на 22 февруари в две комисии на Народното събрание, Комисията по труда, социалната и демографската политика и Комисията по здравеопазване, не остана с впечатление, че опозицията в лицето на Българската социалистическа партия не подкрепя предложените промени